Пътят към успешното инвитро може да бъде по-лек. Унимед ви кани на лична среща с инвитро специалист доктор Мелиха Айгюн, лекар с над 25 години международен опит в репродуктивната медицина и десетки успешни истории на българските семейства, сбъднали мечтата си за дете. Доктор Мелиха Айгюн е специалист, който съчетава дългогодишна практика, иновативен подход и изключително човешко отношение към всяка двойка. Пациентите му го определят като внимателен, спокоен и вдъхващ увереност лекар, който остава до тях във всяка стъпка от пътя. В своята практика той прилага съвременни доказани методи в инвитро лечението, сред които персонализирани инвитро протоколи, ембриоскоп и модерно ембрионално проследяване, PGD генетични тестове на ембриони, PRP терапии, иновативни методи при повтарящи се неуспешни опити, съвременни техники при намален яйчников резерв и мъжки фактор. Срещата е възможност да получите професионална консултация, индивидуален подход и яснота за най-подходящото лечение за вас. Мисията на Унимед е да ви свързва с доказани специалисти, на които да се доверите напълно, защото вярваме, че спокойствието и сигурността са важна част от успешния път към мечтаното дете. Запишете час за безплатна среща.